И здравейте хора, това е втора част и само да ви кажа, че аз вече бях снимала до трета част, но просто втора част не искаше да ми се прикачи на телефона и да я кача в YouTube. Заради това сега правя друга втора част, която ще е много по-яка. И ето ми е новата химикалка, ето така изглежда. Тя е много по-добра от другата, има и такова, но ползвам това. Имам и друга, и такава същата, така че ако те щупи, имам още един вариант. Така че, хайде към историята. И хората вече са си легнали и сега на сутринта. Хора, моля ви да измислите някакво име, защото нямам никаква идея за име. Ми трябва име за историята. Моля ви, вие да измислите, доверявам ви се, така че чакам имена долу в коментарите. Ако не, който ме познава, може и налично. Момичета, ставайте. Днеска не сте на училище, защото отивате на екскурзия с класа ви. Забрах да ви кажа, вече съм ви стегнала куфарите и ви чакат на гарата. Стайте! Какво? Дай, Емилия, ставай. Каквото чу. Сега трябва бързо да ви карам на гарата, защото ще закъснем. Ставай, учим да събуда Вероника. Добре. Извинявам се, че Емилия е по пижама, просто... Емилия не е по пижама, просто пижамата е в куфара. И заради това. Вероника, ставай, бе, момиче, ставай! Да. Гледай, пак си заспала на телефона. Айде, че както чу, ще ходите на екскурзия. Вчера забрах да ви кажа, съжалявам вече, багажите ви са на гарата и ви чакат. Добре, айде отивам. Айде, качвайте се в колата. Добре. Се запутите към гарата. Забрах да взема на Емилия куфара, но сега отивам да го взема, така че спокойно. Сега пристигнали на гарата. Здравейте, господине, ето ги. Нали казахте в толкова часа да дойдат? Да. Значи вие, понеже идвате втори, т.е. идвате трети идвате вие. Заради това има още място в VIP зоната, така че там са ви куфарите. Так му се запознаете с две съученички от вашия клас. Супер. Добре, айде, чао, мамо. Чао, момичета. Ето там само напред. Добре, айде. Здравейте. Вие как се казвате? Аз казвам Ева, аз казвам Наталия, приятно ни е. Аз казвам Вероника, аз казвам Емилия. Много ми е приятно. Да, и на мен също. Вие ще участвате в конкурса за мажоретки и за най-красива рокля? Принцип, аз не знам за този конкурс, ще кажа на майка ми да ми изпрати пари за роклята. Да, би трябвало. Аз съм сигурна, че аз ще победа с моята рокля. Не е сигурно. Моята доста си я харесвам, така че... за мажоретките не знам вече дали аз ще влезна. Да, защото тази, която ще избира, е толкова гадна, най-гадната. Тя е с една година по-голяма от нас и тя хареса само нейното бъфа. Нито едно, тя няма друга приятелка. Мале, ужас. Да, ужас. Добре, айде да се настаняваме. Аз искам да съм на леглото. Добре. Да, аз искам да съм на леглото. Добре, ще бъда тук. Добре, айде. Те вече потеглили, нали, за хотела. Деца, вече пристигнахме най-накрая. Като стигнем в хотела, на рецепцията ще ви кажем кой в коя стая ще бъде. Така че не се качвайте по стаите. Добре. Айде да слизаме. Сега, деца. Сега ще ви кажа стаите. В най-голямата стая ще бъдат Емилия, Наталия, Вероника и Ева.
И като те скачат, ще видим дали има още място в тяхната стая, за да видим дали има други, защото не знам дали ще стигнат стаите. Дечица, елате да вземете ключа. О, аз ще го взема. Нека аз. Добре, айде. Аре да ходим. Окей, айде. Сега слушайте другите. Само да ви кажа, че супер много се чудих в кой хотел да бъдат. Защото се чудих за големи стаи, дори ми се хаza да си направя хотела. Но пак бяха малко стаите, надявам се сега тук да стигнат. Мале хора... Тук не като нас, ама пак става. Вижте колко много стаи има. Хора, айде бе! Да, идвам. Чакай, че гледам някой друг да не идва. Да. Значи хора, имам идея. Защото, ако искате, Наталия и Ева, вие спете тук. Аз и Емилия ще спиме тук. Защото, не знам. Добре, аз не се бъркам къде ще спа, без това ние тук имаме компютър, вие нямате. Да, така че тук е по-добре. Добре, тогава ние там ще спим. Добре, да си разтоварим багажа. И хора, в тази стая са спали момчетата и така техния разговор. Май, много се радвам, че ще бъдем тримата. Аз не се радвам, че ще бъда с вас. Да, аз казах само тримата. Аз поискам да съм при моята Ванеса. Ние западнахме в най-смотената стая. Да, бе, Никол. Значи, Ванеса, не знам тук как ще спим, но тук е ужасно. Да, направо. Йоу. В този гардероб от прав времето, значи. И хора, сега на следващия ден, вечерта, когато е бил конкурс за най-красива рокля. И сега, ученици, чрез гласуването на нашите последователи ще разберем кой ще бъде кралят на най-хубавия костюм и коя ще бъде кралицата на най-хубавата рокля. Сега да се запознаем с участниците. Това е Кристиан. Това е Вениамин. Това е Ева. Това е Наталия. Това е Емилия. Този се казва Владислав. Това е Вероника. И това е Ванеса. Така че, нашите последователи, моля гласувайте кой мъж да спечели ето тази невероятна корона и коя жена да спечели ето тази невероятна корона. Гласувайте и чао! Посетите и харесайте за час 3, къде ще разберем победителите.